Тому татка мина, жива някъде, татка трябва да пътя. Това тук може да се мини 100 бузачела. А? Здраво долу. Ма дълбоко ли е? Той е здраво, ма дълбоко ли е? А? Къде има и пътен татка? Татка дълбоко ли? А? Дълбоко. Дълбоко, нали? Дълбоко тук се спуса, ако може да минеш, мини. През моста ли? Точно, качая се, ниже минем пеш, ако можеш да минеш, купанеш да падаш. Трябва да година на една гума. Той какво не минава? Буса, дай я точно, ще насочи. От татка няма ли път някъде, ба? Татка няма ли път? Трябва да се вършат от това улица по главна, те дето горе има ги. Долу и под мост. Да си за Или тия минава там, тук дето казави да жълто доем с изкарат. танка, не вярвай. Разбрали сега? Не може да мине ти Тук улицата излизаш. Тук нямате ли кмет, нямате ли от това първо Излизаме на моста. Гето Излизаш място. от дясно под моста. Излизаш. А, след... Да, има дясно. Я тук, дъжка, я чужа. Тук не де минава. Дълбоко? Запирайте тук. Няма. Няма се на бокри жива. А ти го поиш сам. Няма да го държа в водата. Дия. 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 И краката го бива. Как си? Добре. Ко снимате сега? Ко правите? Да надавате по телевизията ли? А? О, ние сме тук и... Не знам, да да го... Ама ще минеш, ба. Точно, ай, камиона идва. Нали, давай, минаваш. Ще мине от тук, ба. Всичко, ба. На начало. На стиката рава. На начало, ба. Ко широко, давай, ба. Давай, ще минеш, ба. Накара към начало, ба. Ама давай, ще мине, ба. Кажи му, ба. Ще мине от тук, ба.